Ето го слонове клозето чистачи. Един човек, 5 слона си има и надява се, че с тях добри пари ще взима. Смята, че ще спечели монети пещен, ако 5 му слона чистят клозет след клозет. Човек веднъж се зрял, как единият му слон е гладен и пощорял. По селска улица слонът на кравешките торти глядите и всички ги убиха. После, без много да си дава зор, друг негов слон умел куп конски тор. Човек 5 си слона в група организира и задръстена дворна туалетна скоро намира. Стопанина на слонаря платил и скоро се изумил. Един от слоновете в клозета завъртял хубото и всичко вътре изчистил с ухото. Клозета напълно пресушил и своя глад задоволил. Втори слон в друга туалетна хубото си подметна. Вътре цял час гъргори и се забавлява. И в тази туалетна нищо не остава. Една сутрин човекът със слоновете на голям строеж се спрял. Там всеки строител веднага онемял. На строежа има 5 кенефа и за всеки слон почва кефа. Слоновете с хоботи радостно тръбели и със задачата си се заели. За час-два всеки слон по един кенеф опразва. Това, че апетита му е голям, доказва. На строежа от смях дълго време всеки дивее. Цял ден станал не може да проумее. Групата от 5 слона е със слава и човек да спечели нещо май успява. Веднъж в един ресторант слоновете клозета изчистили основата, но на ресторанта собственик се държи виновно, защото да плаща за чистенето не иска и много се стиска. Слонарят каза, че по плащането се откаже, един слон ресторанта ще омаже. Ресторантьор ще платил и ресторанта си спасил. Друг на един събор слоновете чистат туалетна, но пиян човек бутилки по слоновете метна. Един слон от бутилка се разярил и с хубото затръбил. Почва масов бой, след голям събой. Слонара в боя пострада, слоновете потушили пиянската тирада. Един слон туалетната припрял, с земята да я изравни успял. Друг слон върти тежкия си хобот и на трески направил дървения банкот. Слоновете успели всичко да обърнат и от кенефа изчистено решили да върнат. След събора слоновете все така чистат туалет и опитите да бъдат спрени остават безпредметни. Слоновете към клозети не губят интерес и все така с настървение клозети обхождат и до днес. Браво! Браво! Браво!